Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две наистина много интересни и напрегнати състезания. Този път те не са някакви с лупинги, с кокчета или с каквото и да било, а всичко си става на земята и най-важна е скоростта. Също така не забравяйте, че може да влезете и в моя Discord, ако искате да комуникирате с мен по някакъв начин и ако искате още GTA 5 Online, не забравяйте да щупите лайк бутона. О, има и бустове. Мали, това ще бъде жестоко. Ами, газ до дупка. Айде да видим сега какво ще стане. Мале! Тука няколко човека само как се удариха. Ай, той аз ги последвах тука, да му се не види. Оу, то на различни терени. Това е интересно, но и трудничко. Убай крадец. Ах, тия гуми! Трябва да ги сменя. Опала! Ха-ха! Айде, защото много бързате! Това ми хареса. Газ. Ай, какъв беше това стъл, бе? Абе, what? Уоу. Това беше голяма глупост. Здрасти. Не те знам кой си, ама се разкарай. А, Джо? С детската свирка. Мале как дърпа това неговото. Гледа го как лети, бе. Чудо такова. Почваме трета обиколка. Охо! Станал е фейла, гледам. Опа, чай да не говоря много. Хи-хи. Че беше на косъм. Давай, зенторно мое, ти можеш. Газ. Е, не можем да го вземем за жалост. Четвърта обиколчица. Тук някой май се отказал. Зенторно. Зенторно Power. Old school. Само дето не съм сменил гумите. Аз изобщо се чурех дали ще играя някога повече с него и викам на такива по-къси пистички. С него обожавам да играя, обаче
Не се сетих да сложа по-рано. Нищо да е. Последна обиколка. Мисля, че единственият гав беше ония стълб. Тук монстъра ли седи афа, където не се движи? Оу. Прото, здрасти. Айде бе кола, давай. Газ. Още едно завъртане. Еми, четвърти, GG! Ай тия палми. Тази писта е доста скоростна обаче. Опала. Але, какви бяха тия гуми тука, бе? Минах на жълто. Все пак минах. Чакай, бе, не! Без чао! Само здрасти! Оставаш си зад мен! Ах ти! И проклетя ти Осирис! Бай бай! Да, то се въртиш в кръг. Седно един часовник пред очите и... Ah!
Дотук ще приключвам с днешния клип на GTA 5. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!